не е вярно подозрението ви, че политиците са работили съзнателно и мразейки гражданите за такъв един лош резултат. Проблема е селекцията, която се извършва в политика. На хората, които се занимават с политика. Парламента е фабрика като всяка друга. Иска си умения, познания, за да може работата да върви. А в у нас се счита, че политика може да не знае и да не може нищо, обаче ще има кой да го съветва. Няма кой да те съветва, ако ти не знаеш какъв съвет да поискаш. Ако не знаеш за какво ще си послужиш с него.